Здравейте! Намирам се в район Пчелина, където днес ще ви покажем напълно готов, обзаведен тристаен апартамент в нова сграда с Акт 16. Заповядайте да го разгледаме заедно. Заповядайте в дневната, която е напълно обзаведена, оборудвана кухня, пералня, отопление и охлаждане с климатици във всяка стая. Имаме излаз на тераса и може би най-важното, панорамата, която никога не би била скрита. Нека да разгледаме и двете спални. Преди двете спални да разгледаме и двете санитарни помещения. Спалня едно, която също е обзаведена, прилични гардероби големи и отново би казала невероятна гледка. Аспарухов мост, морето и спалня номер 2, пак обзаведена, гардероб, телевизор и излаз отново на терасата с панорама Варненското езеро и морето този път. Ако мечтаете за тристаен, готов, напълно обзаведен и най-важното нов апартамент с невероятна гледка, знаете къде да не намерите, топим, оставям телефон за контакт и ви оставям да се любувате на нескриваемата панорама, която ви показвам.